И какво става, пичове? Добре дошли в поредното неседмично влогче. Както знаете, в тези влогове ви показвам неща от ежедневието, като днес ще започнем с първото нещо, което направихме през тази седмица, а именно, ей, това е пратка от Зара и ще ви покажа какви летни дрехи си взех. Чакам още една пратка, която ще видите в идните дни. Разбира се, в това видео. И аз съм си поръчал някакви неща и Анжи си е поръчала. Нямам идея дали ще ми станат моите, защото напоследък от различните марки ми стават различни размери. Мале, искам да видите как са опаковани нещата и са сложени едно върху друго. Зеленото и оранжевото, както може би предполагате, са за Анжи, така че първо съм си поръчал гащи и ето тези цветове, ето тези цветове, ето тези. 9 чифта гащи по 36 лева са за 3 броя. Като цяло белото от Зара супер много ме кефи и заради това си избрах и оттам. Ето това е първата тениска, 36 лева и ето напълно изчистена сива тениска с джоб тук, който се отваря наистина. Прекъсваме видеото, за да ви съобщя, че то е спонсорирано от Betano. Ето тук ще видите техният уебсайт, ако ви си играе казино, казино на живо или ви справят спортни залози, можете да влезете в сайта през линка, който е в описанието и при регистрацията използвате промокод FENAT, за да получите 3 бонуса с 100% бонус при депозит до 1200 лева, както и безплатни врътки. Ако ви цъка и имате 18, линка отдолу. Друга тениска, която съм си поръчал е ето тази. И това е щампата. Както виждате, don't be a tourist. Да лежите, да си кръстите ръцете и да си блъскате куфара. Поръчал съм си от всички XL. От някой ми става L, от други ми става XL. Обаче просто ако не ми станат, нещата ще бъдат върнати в Зара. Имате право на връщане. Имаме къси панталони. Тези ще ми бъдат огромни и са направо като чували. Вижте само колко са дълги, така че най-вероятно ще бъдат върнати. Нека да продължиме с буза. Е, тази буза, въпреки че е розова, е моя и има супер интересната материя. Виждате каква е на раета и много би ми отивала на къси панталони, особено когато хвана някакъв тен. Когато стигнем да отидем на морето, 46 кинта и блузката, си панталони, които са карго, но предвид това, което виждам, и те са ми големи, виждате, имат джоб тук на крака. Тук имаме едни дънкови къси панталони, ето тези, които са някакви slim short, 46 размер, за съжаление няма нищо вътре. Сега ще облека първата тениска и се връщам при вас. Така, като цяло това е тениската, седи ми доста добре. Виждате, мисля, че наистина тази ми застана, не ми е дълга и ми е 6. Така, това е блузката, която е Don't Be a Tourist и тя ми седи абсолютно супер. Както вика, това е последната блузка, която е с спортната якичка, обаче като цяло от материя, която е по мен. И понеже аз такава не нося, тази тениска ще я върна със сигурност, просто знам, че не бих я носил в никакъв случай. И дънковите изобщо не мога да ги обуя, както виждате. И така, пичове, това, което излиза, е, че три неща изобщо не ми станаха. Три ми станаха, така че сме по-равно, като имам да ги пробвам и тези неща. Общо взето, това няма да го гледате, така че продължаваме напред. Дойдоха още дрехи. Ей, този пакет пристигна с Outspace. Поръчката беше направена на 27 юни, сега сме 8 юли. Забави се, предполагам, че правят дрехите на момента, защото има голям интерес. Днеска е петък, утре ще ходим да караме картинг и ще ви взема с нас. Обаче първо да видим новите дрешки. Имаше промоция, ако поръчаш дрехи за над 200 лева, получаваш 3 артикула бонус. Така че, нека видим какво сме взели. Първото нещо
което виждаме е тази тениска, Мерлин Монро май. И тя е мега шаното, Drive Me Crazy. Ето я. Като цяло са почнали ги пращат много яки пликове. Виждате. Дрехите на Spade са оверсайзд, поред някои хора мислят като турба, обаче мене ме кефат и са много различни. Имаме тениска с този бухъл, която е от новата колекция. Имаме комплект долно и горно, къси панталонки и свитчер, който е черно-бял, тя ще ги отворя да ви ги покажа. Ей това представляват. Черно-бяло, отпред пише Spade, отзад има джоб и цяло като ви гледам са ми точния размер. Това е последното нещо, което съм поръчал, и това е свитчера, който е черно-бял. И единствено, от което ме притеснява е прането, защото ако единият цвят изпуска, бялото ще стане отвратително или черното ще побелее. А сега да видим и какво ни е дошло като бонус. Първото нещо, някаква шапка Spade. Окей, шапка идиотка. По принцип изглеждам като мега мръсния наркоман с такива шапки. Но, какво да ви кажа? Имаме, погледаме тук. Моля! Нямам идея какво е. А моят номер ли изобщо? Някакъв карго, марго панталон, който между другото не изглежда лош. Мога да го пробвам и ако ми отива да го носа. Ей, сега ще се върна. А третото нещо е някакъв гердан. Аз очаквах да са два аксесуара. Те са два. Сега, извинявам, това не бих го сложил. Не носа нищо по мене. Не знам колко се вижда. Ех така. Иначе го убива. Някой хипстър мога да си го сложи. Аз съм куна из веригите. Паталона мога да го обуя до тука. Горе-долу. Е толкова не мога го дигна нагоре и направо ще го скъсам. Така че това нещо е useless. Гердана също. Айде облако ги. Виждате. По принцип, много добре седат. Ето и блузката отдолу на орела. Тя е също много добра. И с щампата, и с всичко. Обаче, то панталон не ме кефи, бате. Защо не ми пратиха нещо друго? Обаче тази тениска е брутална. Тази тениска е брутална с малко по-дълго ръкавче. Направо е муцка. Абе, готини са му работите, няма какво да ви лъжа, добри са, обаче надявах се на по-добри подаръци. Обаче тази буза е гот, много е добра. Слоли ланеца. Как се закача тази верига, бе, брат, аз не мога да видя. Его е ланеца. Аре, маймен! Казвам ви чао за сега. Ще и да съм малко сланец и с идиотката да се пострижа. А добре, я напишете долу в коментарите, така ли трябва да ми седи шапката идиотка, не седи ли и настрани? Мисля, че трябва да седи настрани. Сета, шко да се пострижа, защото фризьора ми отсъстваше. Беше на почивка и не съм се постригвал. Нямам търпение да избачкам днеска и след това ще изляза. Дано да не ви отекчило това ревю на дрехи. Ще се постарава да бъде едитнато така набързо. Така че си ю. Хайде. И здрасти пак. Петък сме и излизам, за да ходя на фризьор. Носи си големия талон от колата, защото ще си плата данъка за тази година. И след това ще минем и преглед. Добре, че шефката ми е готина и ме пусна. След това си до отработа времето, което сега ще профукам, защото предполагам, че ще ме няма около 2 часа. Обаче искам да видим каква еко категория ще ми дадат. Интересно ми е. Отврат. Скандално. Това е скандално. Ще видим каква еко категория ще ми дадат. Ще видя колко ми е данъка. Защото това е от нещата, които също може да са интересни. Така, малко са ми на тъгъдък нещата. Няма да ви лъжа. Опа! Малко се натъгъдък, обаче въпреки това исках да го включа в влога. Данъчното е почти зад нас, обаче ще отида с колата, защото е 2 без 20,
Аз съм на фризьор от 2 часа. До фризьор имам 15 минути, обаче с риск да закъснея малко, ще отида първо до данъчното и ако няма опашка да платя нещата. И така, пичове, точно 105 кинта беше данъка на колата, 140 кони, община Перник. И общо взето, даже мисля, че е станал по-малък, отколкото минали години. Плати го за цялата година, това 100 лева, няма какво да го плащам на два пъти, някакви такива неща. Жената беше много любезна и нямаше никой на гишета за плащане, така че всичко мина много бързо. И сега изчезвам на фризьор, имам 10 минути да стигна. Пичове, пристигнах и сега при фризьора, даже съм една минута по-рано, така че отивам да ме постригва. И вече съм приведен в някакъв нормален вид, с който могат да ме гледат хората, както на живо, така и на стримовете. И сега много рязко се изстрелвам към техническите прегледи, за да видим какво се случва. Ей, това тук нещо е важно. Четвърта категория, колата е Евро 5. Не знам как ги мерят тия коли, пичове. Има доста скандални случаи на стокови коли, които им дават много ниска евро категория. Моята получи най-висока. Да се самосезират хората, които са произвели машините. И начина на калкулация на нещата, защото се калкулира спрямо километри, а колата ни беше на половин милион километра, ще я взема тройка. Петица е само за автомобили на ток, без хибриди, ако не се лъжа, а четворката е максимална за двигатели с вътрешно горене. Като цяло, не знам, това е. Другото нещо, което са махнали, е нещо, което си го носиш документите. Това са стари неща, просто аз сега ги виждам, защото миналата година си минах нормален преглед няколко дни преди да приемат закона с тази евро категория. Отивам си към вкъщи да бачкам и ще се видим след секунди. Аре, земи си. Еко 4. Е, това е бат. Какво се прави, яката работа? От DJ X, специално за рождения. От DJ X. Какво става, хора? Минахме преглед вчера, както видяхте. И днеска ви казах, че ще караме картинги. И Анжи искаше да ходим на един въжен мост. Обаче, за съжаление, цял ден вали. И понеже цял ден вали, сега е 4 часа. Вчера ходихме на дискотека, бяхме нещо в 33. И преди това вечерахме. И сега ще ходим до Ринг Мол, ще гледаме кино. И там ще караме картинги, защото навънка няма как. Времето е отвратително. Така че ще се видим оттам. И ще ви държа в течение кой филм ще гледаме и какво ще правим. Анжи ще пищи много на картингите, така че останете с видеото. А, да, и между другото, облякал съм новите дрехи. В Инстаграм качих снимка из тениската, новата, розовата. Така че, ако не сте я видяли, отивайте, тук ще изпиши Инстаграма. Хора, много са ми неуспешни опитите за правене на дете.
Така да е, да снимам видеа. Ужасен. Защото Анжи ми постави условия имам да... Имам нова коса. Да, първото това нещо е, че Анжи има нова коса вчера. И я поставиха перука. Новата ми перука. А другото нещо е, че ми постави условия да се возим, да се вози на картинга. Условието е да обикалям с нея по магазините. Може да стане и без това, в Ринкмол няма много магазини. След това ще ядеме и ще ходиме на кино. Дали ще гледаме Топ Гън? Не, миньоните ще гледаме. Еми отиваме на миньоните, пичове, ще се видим от мола. Какво става? На него да ти влиза въздух в тогава. Много добре, ама не се чува 100%. А сега чувате ли ме? Не. И сега не те. Ааа, моля, стани!
Здравейте, хора! Неделя сутринта е. По-скоро сме към 12 часа и ще обработвам видеото след малко, тъй като днес ще изляза с приятели просто да се видиме. Няма да снимам кадри и виждате, че так му станах. Но ако сте стигнали до тази част на видеото и сте преминали през пищането на Анджи от картинга, можете да ударите един палец нагоре и да споделите влогчето с приятели, ако ви е харесало. Коментирайте дали ви харесаха дрехите, които си взех, и също така не забравяйте да влезете в моите Discord група. Аз ви пожелавам лек и приятен ден, независимо кога гледате това видео, и чао! До следващото такова!